Добре утро, Бургас. На 2 юли започва сутрешния блок на телевизия канал 0. Слънчево и хубаво е времето навън, след проливния дъжд, който ни заля с нощи. Не само нас, но при нас поне нямаше градушка. Ужасни светкавици и грамотевици. С това се разминахме. Дано така да бъде, да намалеят тези опасни метеорологични явления, но остава динамично времето, редува се с много слънце, много високи температури и дъжд. Такава е прогнозата на синоптиците. Тази сутрин в студиото очакваме Елена Инджова. Много бургазли я познават като дългогодишен директор на агенция по закрила на детето, една много важна социална институция в Бургас, свързана с огромна отговорност и всеотдайна работа. Тя, разбира се, вече се оттегли в пенсия, но животът ѝ се промени изключително много. Издава книги, започна да рисува картини. Изключително активна. В понеделник представя най-новата си книга. За всичко това ще ни разкаже тя тук в студиото на Доброто Бургас. Ще ви покажа и част от нейните изключително интересни, самобитни и самородни картини, които наистина са много талантливи. Ще се убедите сами. Имаме и черноморски фар тази сутрин. Сега започвам с новините. Започвам с информацията, която всъщност стана ясна вчера. От 1 юли КЕВР утвърди цените на газа, тока и парното и вече плащаме доста по-скъп ток, доста по-скъпо парно. След подробен анализ на представените от Булгаргаз актуални данни и документи, направени изчисления съгласно ценовия модел с приетото решение, енергийният регулатор утвърди цена в размер на 49 лева и 94 стотинки. Комисията утвърди пределни цени на топлинната енергия за всяко едно топлофикационно дружество. Има повишение и за цената на тока за всяко едно електроразпределително дружество в страната. За битовите клиенти крайната цена на електроенергията нараства в различните електроразпределителни дружества с от около 5 до 8%. В тези цени са включени цената на електроенергията, цените за мрежовите услуги и цената задължение към обществото. Но по-интересното е, че за основна причина за повишение на цените са повишени разходите за компенсиране на електроенергията, произвеждана от топлофикациите и заводските централи. Много подробности има, много по традиция, така, доста объркана и усукана информация, колкото може по-малко да разбере потребителя, толкова по-добре. Иначе имаме първи арести в Бургаско за изборна търговия, за спецоперацията по сигнали за закупуване на гласове, съобщи министърът на вътрешните работи Бойко Рашков. Той уточни, че задържаните лица са лихвари. Задържаните лица са обещавали да опростят част от задълженията на длъжниците си срещу осигуряването на гласове. Открити са лични карти, списъци с имена на хора. Единият задържан е от Карнобатско село, а вторият от бургаския квартал Победа. Над 100 са сигналите за купуване на гласове, обяви още Бойко Рашков. Той уточни, че до момента са образувани 9 досъдебни производства в областите Бургас, Варна, Монтана и Видин. Европейският здравен сертификат, който влиза в сила, ще бъде необходим при пътуване с 33 европейски страни за България. За да можете да пътувате в тези страни, е необходимо да имате поставена ваксина обаче срещу COVID-19, да сте преболедували от вируса или да предоставите отрицателен тест, който да е направен съвсем скоро или на място. Здравният пропуск ще бъде достъпен в хартиен и в цифров вариант и ще бъде под формата на QR-код, който ще може да бъде проверяван от служителите на транспортните компании и от полицията.
Сертификатът съдържа данни за самоличност и данни във връзка с вакцинацията или за теста. Европейският пропуск ще е един и същ в 27-те страни от Европейския съюз и в още 6 други страни – Андора, Исландия, Лихтенщайн, Монако, Норвегия и Швейцария. В някои страни обаче ще важат някои допълнителни правила за желаещите да влязат на територията на съответната страна. Върховният административен съд е образувал дело за контрареферендума, свързан с създаването на община Обзор. Въпреки това, изглежда, съдът няма да разглежда казуса с предварителното изпълнение на решението за допитване, взето от Общинския съвет в Несебър. Референдумът пък е насрочен за тази неделя, 4 юли. Общинска избирателна комисия Несебър се готви активно за неговото провеждане. На 29 юни е взето решение, свързано с хартиените бюлетини в Общинската избирателна комисия и другите необходими книжа. Местният референдум ще се проведе на територията на само 4 села, които не са съгласни – Баня, Емона, Паницово и Козница. Инициативата бе на техни жители, които организираха подписка за целта. Причината за това пък беше друг референдум, проведен преди това в края на февруари, на който беше одобрено въпросните села заедно с приселци Раковско и град Обзор да се отделят от Несебър и да образуват нова община с център Обзор. Сега поглеждаме към ситуацията с туризма. Знаете, отдавна туроператори настояват украинските туристи да влизат от нас без PCR-тестове, да паднат всички ограничителни мерки, за да бъдат улеснени украинските туристи и съответно да раздвижат туристическия бранш, туристическия сезон. Да видим още. В разгара на летният сезон все още туристите по родното Черноморие са малко. В най-големия морски курорт у нас Слънчев бряг са отворени около 40% от хотелите, при заетост не повече от 15% от капацитета им. Затова туристическият бранш настоява след Румъния и Чехия ограниченията да отпаднат и за туристите от Украина. Те си влизат по правилата. Или с ваксина поставени две дози, или с PCR тест, или доказано, че са преболедували COVID, знаете, 180 дена. От бранша настояват да бъдат изградени и лаборатории на двете морски летища във Варна и Бургас, където да се правят тестове на всички заминаващи туристи. Този въпрос е поставен пред Министерството. Имаме също уверението, че се работи в тази насока и аз се уверявам, че летищата Бургас и Варна в рапорт ще постигнат това да направят две лаборатории. След връщането на руските туристи, туроператори по Южното Черноморие са обнадеждени за по-дълъг летен сезон. От бранша искат Министерството на туризма да развие и детският младежки туризъм в страната ни с цел привличане на повече летовници. Въпреки че туристическия сезон вече започна, продължават дейностите по подобряване на общата инфраструктура на възлови места в курортен комплекс Слънчев бряг. Основните дейности са свързани с оформяне на улици, грижи за зелените площи и публични пространства, текуща поддръжка на уличното осветление, мероприятия по осигуряване на пътна безопасност. Инфраструктурни подобрения се извършват в районите на квартал Стадиона до комплекс Алфа, в близост до хотели и магазини. Ремонтните дейности на двете места са част от програмата на общината за подобряване на жизнената и градска среда в Слънчев бряг и включват доизграждане на отсечки от улици с важно значение за движението на МПС и граждани. В момента тече подготовка за начало на строителство на улица в квартал Пясъците, успоредна улица Първа, която пък ще бъде част от по-мащабно пътно съоръжение. Звучи като доста мащабни пътни ремонти в Слънчев бряг. Иначе цял град от Южното Черноморие остана без лекар, без личен лекар. Оказва се, че в Ахтопол няма нито един общо практикуващ лекар и хората са принудени да пропътуват километри, за да получат някаква медицинска помощ. Защо по-малките населени места все по-често остават без здравна грижа у нас? Вижте. Криза за лекари в най-южната част на Черноморието ни. Добрин Добрев живее в Ахтопол и разказва, че от месеци курортното градче не разполага с нито един личен лекар.
Притеснен е, защото е със сърдечни заболявания и няма кой да го лекува. На 72 съм и все пак на тази възраст имам и нужда от лекар, а то няма изобщо лекар тук. Жена ми е със сърдечни заболявания. Неврологични, сърдечни заболявания. Страх е, просто е страх да дойде тук, защото няма лекар, няма заболекар, няма нищо. Има една аптека, която обслужва всичко. Вие, ако се разболете от нещо, знайте си диагнозата старата, отивате, дайте ми за кръвно, дайте ми за нещо друго и така е. Малкият здравен център стои заключен, а огромна част от жителите на Ахтопол, Варвара и Резово с хронични заболявания и имат нужда от рецепти за лекарства. Тревожен е факта, че в разгара на лятото не само местните жители, но и туристите не могат да разчитат на медицинска помощ. Стотици летовници, които са избрали за почивка Ахтопол, остават без медицинска грижа. Само в града постоянно живеещи са 1300 души. Част от тях са поети от общопрактикуващият лекар на Царево, доктор Младен Бачваров, където се намира и най-близката болница. Разстоянието до нея обаче е почти 20 км. Лекар нямаме. Ходим в Царево и това е трудно за възрастните хора като мене. Не всеки има превозно средство, автомобил. Трябва да пътуваме с маршрутки имат от Царево, но не с голям интервал от часово време са. Много възрастни хора има, които се нуждаят от лекар, но няма. И ходят до Бургас, който има възможност, а не всеки възрастен човек има възможност да отиде в Бургас да се лекува. Единственият общо практикуващ лекар в Ахтопол се е пенсионирал през февруари, а от тогава няма желаещи да работят в здравния център. Ние не сме спрели да търсим решение на проблема. Обнадежден съм в последните дни, че има така интерес към практиката. Надявам се, действително в най-близко така бъдеще, нека да го наречем, да се реши и този проблем със здравеопазването, който е изключително важен за нашия регион. Междувременно, четвърти месец местната власт търси нов доктор чрез обяви в регионалната здравна инспекция в Бургас. А причината за липсата на млади лекари е ниското заплащане. Именно за това общината предлага оборудван кабинет и общинско жилище. Поскъпване на всички стоки, освен поскъпването на всички онлайн покупки, които ще се облагат вече с ДДС. Очаква се и всички основни хранителни стоки, различни услуги също да поскъпнат заради увеличените цени на електрическата енергия от вчера, увеличението на природния газ и петрола. Това алармират от Асоциацията за защита на потребителите. По-високите цени на суровините няма как да не доведат до поскъпване на хляба, млечните и местните продукти. От Асоциацията за защита на потребителите вече отчитат увеличение в стойностите на някои храни. Най-драстично, знаете, през последните месеци е поскъпването на олиото. Само за две седмици цената му се вдигна с 8,5% до 8,5%, като най-голямо е увеличението в София и Перник. В резултат средната цена за страната в големите супермаркети нараства с 1,6% до 3,70 лева, 3 лева и 70 стотинки на литър. Само за сравнение, в началото на годината бутилка олио е струвала на едро 2 лева и 50 стотинки при 3 лева и 23 стотинки средно през юни. Сега поглеждаме към ретропарада, който ще можем да... пропуснах репортажа за пенсиите, като говорим за увеличение на цените, да видим процентите за увеличение на пенсиите. Сравнението е много простичко, още на пръв поглед пенсиите отпуснати до 31 декември 2020 година ще бъдат осъвременени с цели 5%. Като знаем какъв е размера средно на пенсиите у нас, можете да си представите с колко повече ще вземат възрастните хора у нас. Дори не всички пенсионери ще получат това увеличение.
Осъвременяването се извършва с 5% върху действителния или запазения размер на пенсиите към 30 юни 2021 година без изплащаните към тях добавки. Когато осъвременения размер е под минималния размер на пенсията за съответния вид, той се приравнява на минималния размер, а когато е над максималния, се ограничава до него. Пълното увеличение от 5% ще получат хората, които са с пенсии между минималната и тази от 1372 лева. Малко над 890 000 пенсионери няма да получат увеличение, защото след осъвременяването реалната им пенсия остава под минималния размер и се приравнява на нея, а 18 000 също са с пенсии ограничени до тавана. От 1 юли е увеличен с 5% и размерът на социалната пенсия за старост, както и размерите на другите пенсии, не свързани с трудова дейност, които се определят като процент от размера на този вид пенсия. Социалната пенсия за старост се увеличава от 141 лева 63 стотинки на 148,71 лева от 1 юли. Пенсионерите ще могат да се информират за новите размери на пенсиите си след 1 юли чрез електронната услуга «Справка за издадени пенсионни разпореждания по ЕГН и ПИК» на интернет-страницата на Националния осигурителен институт. Сега ще ви поканим на ретро-парада на автомобили утре, който ще се състои по традиция, както всяка година, по алеите около пантеона в Морската градина. Очаква се в него тази година да участват над 200 автомобила и мотоциклети от България и Сърбия. Само от Сърбия ще могат да дойдат. Знаете, трудно се пътува сега в Европа. Събитието е посветено на медиците, борбата им с COVID-19. Това съобщи Димо Джамбазов, председател на бургаския автомотоклуб Ретро, които са организатори на събитието. Да видим още. Мястото е същото. Начало от 10 часа по алеите около пантеона в Морската градина. Една от изненадите тази година идва от Стара Загора. Трабант от 80-те години, който изпълнява гласови команди на собственика си. Той е забавен и с други неща. Един комплимент от Старозагорския клуб към бургаския. Един колекционер на по-скоро на соц. Автомобили идва с един много интересен трабант. Нали, това, което да. Батикот си показа. Само, че той пресъздава в много голяма точност как хората по времето на социализма се връщаха, да речем, в неделя след обед от село. С тези багажници, които бяха на покрива, с най-различни продукти, буркани и какво ли не. Собственикът на возилото е обещал да пристигне с целия си антураж, който включва и домашни птици. Очаквайте изненади, обещах организаторите. Посетителите ще видят и точна реплика на Mercedes SSKL от 1930 година от колекционер на специални и луксозни автомобили. Той е, може би, единствения, който се занимава само с много скъпи модели на Мерцедес, на такива кралски особи и величия. Той колега там си, мисля, че двигателя и други части там му ги възстановяваха. А кабриолет е автомобила много атрактивен, много добре възстановен. Оригинални коли точно от този модел вече няма. Всички експонати са на собствен ход, но не всички имат регистрация и разрешение да се движат по улиците. Всички обаче са позволени за селфита и снимки, канят организаторите. Интересно ще бъде, разбира се, богатство от събития през уикенда в Бургас. Тематичен ще бъде той, романтичен, сантиментален уикенд с изключително наситен с различни прояви, които можете да намерите на сайта на община Бургас. Хиляди посрещнаха изгрева на бургаския плаж. Вчера посрещнахме Джулая, любимия празник, също организиран вече за поредна година от община Бургас с всичко необходимо и с изключително интересни групи отново на сцената, рок-групи, които по традиция посрещат изгрева на слънцето на 1 юли и събират много-много хора от цялата страна и от чужбина.
на морския бряг в Бургас, където изгрева наистина е изключително красив. А сега няма да ви припомням как премина, обаче вчера достатъчно ви показвахме кадри от там. Ще погледнем по-скоро към това как се е почитала датата 1 юли в дълбока древност в България. Според българския обреден обичай, в миналото на 1 юли хората са отбелязвали празника на билките и водата. Какво е носил този празник? Посрещането на първото слънце през юли до морето се свързва с хипи движението в Америка. Красивия обичай всъщност съществува и в нашата страна още в минали времена, когато хората са беряли билки на брега на реката, като са вярвали, че на този ден те притежават особена силна енергия и помагат за пречистването на тялото и духа на човека. Новото начало на новите неща, които идват в съдбата на човека. Нека не забравяме, че всъщност в древния обреден български календар това е празника на свети Дамян и Козма, българските лечители безсребърници. Това е празника на всички билкари, лечители, които помагат на хората във всеки един момент. В минали времена билкарите са били на особена почет, тъй като те са били единствените, които са лекували. И то само и единствено с помощта на билки. Затова и почти всички летни празници са били свързани с билките и водата. Днес билкарството е позабравено, а истинските билкари се броят на пръсти. В древния обреден български календар това е празника на свети Дамян и Козма, българските лечители безсребърници. Това е празника на всички билкари, лечители, които помагат на хората във всеки един момент. И хубаво човек да си припомня всъщност и българските корени и че именно традицията, ритуалите, занаятите носят сърцевината на този български дух. 1 юли се отбелязва по много различен начин през годините назад. Нещо подобно на Еньов ден с билки, с венци, само че в случая се берат други билки и по друг начин се съхраняват. На този ден църквата почита паметта на братята лечители свети безсребърници Козма и Дамян. България се почита сред народа като свети врач. Според вярванията, вечерта срещу празника, ако хората се измият с лековита първоюлска вода, е за здраве на цялото семейство и животните в къщата. Наистина много любопитно. Ще завършим с нещо също толкова любопитно от света, обаче една необикновена история от пустинята. Малко безпородно кученце се прочу в целия свят, след като със своята упоритост и всеотдайна любов си намери приятел, и то не къде де, а в пустинята. Сега кученцето се нарича Гоби, именно на името на пустинята Гоби. И очаква да отпътува всеки момент към Шотландия при своя нов приятел завинаги, който се казва Дион Ленард. Да видим тяхната история. Дион Ленард е маратонец, бегач на дълги разстояния. Тази година той участва в тежкото 250-километрово състезание в пустинята Гоби. На суровото трасе той бяга с още 101 участника и се бори за победа. Тогава едва ли е очаквал, че вместо това в пустинята ще намери истински приятел. Още в първия ден Ленард забелязал, че едно малко куче тича заедно с него, но бил твърде зает. Едва след това разбрал, че кученцето следва точно него от всичките 101 участника. През следващите 123 км четирикракият маратонец не се отделя от новия си приятел. Ленард започва да му обръща внимание, да му дава вода и храна. Не след дълго го прибрал и в палатката си. Постепенно човекът разбрал, че вече не може без това куче. Той нарекал приятелчето си Гоби и му купил билет за родната Шотландия. Сега кучето минава медицински прегледи, за да получи правото да лети. Гоби все още се намира при приятели на маратонеца в Китай, но до тази Коледа ще може да отлети при стопанина си Дион Ленард. Едно кученце, което знае, че не винаги може да разчиташ на шанса и късмета в живота, а трябва да направиш огромно усилие и да дадеш много от себе си, за да получиш.
Това е от новините днес. Само да ви кажа накрая, че времето остава доста непредвидимо. Бури и градушки в цялата страна. С нощи град с големината на яйце в Червен бряг бил е засипан. Много автомобили са с почупени прозорци, къщи също така с почупени прозорци, щети върху покривите, наистина много едра градушка. Дано не се случва такова нещо днес, но отново се очакват бури и гръмотевици. Времето става по-хладно, жегите намаляват. Над Черноморието ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност, валежи от дъжд и гръмотевици с условия за градушки, умерен северо-западен вятър. Максималните температури ще паднат малко, 25-27 градуса, а температурата на морската вода вече е 24 градуса. Вълнението на морето се увеличи около 2-3 бала. Разбира се, дъждът ще се редува и с много слънце и по-топло време. Просто трябва да следим метеорологичната обстановка и да реагираме на време, за да не се случват неприятни ситуации. И да можем да си прекараме два хубави почивни дни. Останете с нас сега, за да прекараме време с авторката Елена Инджова, която написа и издаде третата си книга. Книгата й ще бъде представена в понеделник, къде, кога и как ще разберем лично от нея. А сега имаме и преглед на печата. Това е Добро утро, Бургас. Ето ги и темите от печата. Започвам с Черноморски фар, който идва в петък. Бум на пневмонии сред децата в Бургаско е водещата тема, която е доста неприятна. Отделенията са пълни с дечица, с мълчугани, с кашлица и респираторни заболявания. По-рядко с чревни оплаквания, но има и такива. Това е истински бум на респираторните заболявания. Детските отделения са пълни. Имат децата вирусни пневмонии с висока температура, упорита кашлица. Нетипичните за сезона инфекции се съчетават с случаи на характерните за лятото чревни неразположения. Лекари допускат, че пандемията с COVID-19 е забавила разпространението на тези респираторни заболявания, типични за по-рано. Сега те са позакъснели и атакуват. На прицел обаче са дечицата, включително най-малките, пеленачетата. Вървят едновременно и пневмонии, а понякога идват деца с смесена форма. Отчита се пневмония на рентгена и едновременно повръщане, обяснява доктор Маджуров от едноименната болница. Детското отделение там е препълнено с малки пациенти. Наистина много неприятно за дечицата и за родителите също. Тук присъства, разбира се, и наркомана Иван Кокинов. На втора страница е темата. На първа виждаме само снимка от придвижването му към залата в съда, където беше гледана мярката му за неотклонение. Съдът го остави под най-тежката задържане под стража. Тогава стана ясно, че той е наръгал всъщност 18 пъти, но тук са го поднесли по този начин 17 пъти наръгано с нож момиче и 18-то е било опит да го заколи, тъй като раната е била прорезна на шията. Изключително жесток случай, който почти не се побира в мозъка и изключително странно, като във филм на ужасите се държа Иван Кокинов, като в тези типични холивудски филми. Дребничък, безобиден на вид, с налудничово поведение. Сега дали е поведението му истински налудничаво или е умело така имитирано, това психиатрите в съдебно-психиатричната експертиза ще трябва да преценят. Но в залата той едва говореше, фъфлеше, неразбираемо, обвини за това лекарствата, които са му били предписани. Стана ясно, че е освидетелстван в Центъра за психично здраве, но от 2016 година не посещава психиатър, не посещава лекар и не пие лекарства. Дали наистина има сериозна диагноза или всичко е следствие на наркотиците, които приема.
за всичко това стоят въпросите. А мярката за неотклонение се обжалва и се очаква тя да бъде гледана на 7 юли отново. На 15-та страница коментар «Крахът на титаните» или как Евро 2020 ще остане в историята. Предполагам, че става въпрос за европейското по футбол. Защо пък крах на титаните чак толкова? Но да, имаше изненади. На страница 15 прочетете един спортен анализ. Словачета превеждат Петя Добарова на 4-та и 5-та страница. Вижте и прочетете как се случва това. Има и интервю с Велин Задгорски, сина на прочутия бургаски художник. Баща ми подаряваше своите картини в знак на благодарност, е разказал той спомени за Петко Задгорски, големия български и бургаски художник. Разбира се, още много теми от Черноморски фар, но сега да надникнем и в труд, където също темата, водещата тема е доста неприятна, като прочетеш деца терористи, как да се почувстваш. Читатели на труд са се оплакали от нощен тормоз в София. И то не къде да е, а в Лозенец, един от кварталите, който така е централен, води се по-луксозен и скъп, но може би именно заради това е станал така прицел на деца терористи. Какви са тия деца терористи? Гражданите са чакат полицията да се намеси, полицията пък чака някой да се жалва писмено. Това са младежи на възраст 16-20 години. Какви деца са това, бе, хора? Аз не знам до кога ще се говори по този начин. Ще ги милваме с перца. Какво дете на 20 години? На 20 години то тероризира хората, върши какви ли не безчинства, престъпления и ние го наричаме детенце, милото то. Един от най-хубавите квартали на София е тероризиран от тях. Късно вечер след 23 часа те обикалят с автомобили по тихите улички и се забавляват, като хвърлят, забележете, камъни, яйца и пиратки по прозорците. Потърпевши са звънили по телефона в четвърто репело, оттам обаче са казали, че искат писмени оплаквания. Хората искат писмена жалба, иначе да си хвърлят дечицата милите. Така, нали, забавляват се, какво да ги правим. На страница 3 прочетете още. Шок с цените на парно, ток и газ. Явно все още не може да го осъзнаем. От вчера така ни треснаха по главите с новите цени. Днес ги коментираме. Оставка и мафия скандираха от различни политически сили. Няма тук да ги показваме всъщност, защото е предизборна агитация. Професор Стоян Кушлев, основателят на Комисията за разкриване на престъпните активи. Ще е грешка, ако се закрие антикорупционната комисия, казва той на 12-та и 13-та страница. Сега в момента, знаете, така се закриват разни комисии. Първо така оперативният щаб за коронавируса, след това вакцинационният щаб. Сега и антикорупционната комисия за разкриване на престъпните активи предстои да бъде закрита, най-вероятно за да си разкрият новите нова. То това е в България. Идват едни, закриват на предишните, те си разкриват нови, ама не че са нови, те са същите, само че с техните хора. Това е като цяло логиката на нещата. Туроператори съдят държавата за милиони на страница 18, а това е заради новите правила на държавната помощ. Това е от труд. Всъщност, тук няма да четем също предизборно, е в дясно. Само тази тема ще ви кажа. Хартията сменя машината след 20 минути. На страница 6 чистят техниката само с спирт от 75%, за да не блокира. Разни технически подробности, как ще се поддържат прословутите машини, на които задължително ще гласуваме на тези избори, само на машина, ако все още не сте разбрали как
Опитайте се навсякъде вече има. И в Бургас има разположени демонстративни машини. И пробно можете да отидете и да тествате така познанията си, да разберете как да гласувате. Разбира се, важно е и предварително вече да сте решили номера на политическата партия или коалиция, която сте избрали, или пък преференцията също да сте подготвени, за да се справите бързо. Останете с нас сега. Надявам се да си говорим за много по-приятни неща, за литература и изкуство. Това е Добро утро, Бургас. В нашето красиво студио, между другото, обръщам внимание едва сега след новините и печата на тази красива магнолия, този цвят от магнолия, който получих като подарък тази сутрин на изненадващ красив жест. И съм изключително щастлива, че точно днес, когато тук в студиото ни е гост една красива и много способна и талантлива дама, виждате магнолията вече разцъфна. Тя беше пъпка в началото и вече разцъфва и разтваря цялата си красота и аромат. Надявам се, че Елена Инджова вече го усеща този аромат и ще се почувства по-комфортно в нашето студио. Елена Инджова, добро утро! И добро утро добре на вас и вашите при нас. Зрители. Да, показахме магнолията, ще показваме и книги тази сутрин. Иска ми се обаче преди това да припомня Елена Инджова, дългогодишен директор на Агенция по закрила началник на детето в Бургас. Дел. Винаги екзактна, началник, директор за мен е едно и също, но тя наистина води и управлява дирекцията дълги години. Една много тежка социална институция, която е наситила живота на авторката, писателката днес, Елена Инджова, с толкова много събития и емоции, че сега с години, с години могат да излизат само книги. Нали, госпожо да, Инджова? Да, да. Само искам да уточня нещо. Работих като началник отдел за закрила на детето към дирекция социално подпомагане, към агенция социално подпомагане към София, държавен служител. Само това беше поправката и наистина през всичките тези години, близо 16, защото преди това работих като социален работник и педагог, след това продължих като ръководител на този отдел, се срещнах с изключително много хора, изключително много спомени има в съкровищницата на моето подсъзнание. Така че предполагам през следващите години, дай Боже, живот и здраве, ще излязат доста неща. Наистина. Неща, които не можех и нямах как да споделя, тъй като има тайната на информацията, има член 11 в закона за закрила на детето, не всичко може да се разкрива. Така че чрез герои, разбира се, не с имената истинските на хората, съм се опитала и в разказите, и в романа. И една книга с стихове. Да, една имате? Книга с първата книга, тя се казва Приоткриване, защото аз всъщност приоткрих себе си, макар че от 35 години пиша стихове и разкази, но те бяха достъпни повече за семейството ми, за децата ми. Те само бяха първите ми читатели, да, съпруга ми. Съпруга и децата бяха и така приятели, които така се запознаваха с тези мои стихове. Но след като напуснах през 2017 година, наистина като отключен един да. Нов период, отключен и много талант, включително и за рисуване, но за него ще стане дума след малко. Любопитно е обаче, че всъщност от цели 35 години пишете. Спомняте ли си, кое го отключи това, кое... Може би именно тези наситени емоции в работата или просто наистина една вродена дарба, талант ви тласна да напишете първите си редове, първите стихове. И спомняте ли си на каква тема бяха първите? Ами аз малко ще ви шокирам, защото първите ми опити за да се докосна дори като... като нещо като малък писател, нещо като малък режисьор бях на 10 години. Много малко хора го знаят, това го знаят само семейството ми, родителите ми. Всъщност аз произхождам от едно многодетно семейство, ние бяхме 4 в семейството. За съжаление, един от братята ми почина, бяхме 2 братя и 2 сестри. На 10 годишна възраст аз много обичах с своите приятели
да си разказваме приказки, истории. Тогава в Бургас нямаше този път около езерото. И ние там всъщност се събирахме, за да можем да играем сценки. И аз бях първи режисьор, който направих Спящата красавица с своите съученици и приятели, 10 годишни, и дори си позволихме да поискаме клуба на пенсионерите и поканихме всички пенсионери на квартала, в който живеехме, и при тях изнесохме тази приказка. Така че любовта ми започна към изкуството много малка. След това 6-7 години аз бях в школата по художествено слово при Цако Дачев, актьор от Бургаския театър. Бог да го прости, един великолепен актьор и човек. Така че при него всъщност така по-професионално погледнах на изкуството. След това, кое ме провокира по-късно? Отново да се върна към всичко това. От театъра към словото, към писаното слово. Към писаното слово. Може би всички тези срещи с хората, защото аз съм работила на терен. Била съм общински служител около 10 години. Работила съм в Приморски районен съвет, в кметството в Славейков. Някои хора дори не са чували за тази структура някога. Работила съм като инспектор жилищно настаняване. И тогава при мен бяха досетата на 25 000 човека от Бургас. Всички трябваше да ги посещавам, разбира се, с други хора, да ги посещавам, да обработвам информацията, да подавам на комисията, която трябваше да взема решения, за да им осигури жилище подходящо. И тогава си с какви ли не истории сте се сблъскали? Изключително много, с хиляди ви казвам, а след това в дирекция социално подпомагане, като ръководител на отдела за закрила на детето, тогава, може би, около 1000 случая на година. Значи 14 години, представете си колко хиляди случаи са минавали на деца и семейства. Така че всичко това е провокирало в мене да излезе от мене. Всички тези спомени. Човек може до една известна степен да задържа информацията. А и би било хубаво тези неща да се изговарят, тези неща да се казват. Защото това са и послания за следващите поколения. И наистина всички тези неща са се изговорили, трансформирали са се в една нова енергия. Стиховете са стихове, поезията е красива, там има чувства, има емоции, има страсти, има и страдания, всичко има. Но първата книга с разкази... Първата книга е преоткриване с поезията. Да, поезията. И два разказа. Първата проза, да. Искам да кажа. Да. Първата книга с разкази всъщност дава така воля именно на тези житейски истории, истории да. От живота. Да. Пак уточняваме обаче много пазещи все пак истинските личности и все още продължавате да пазите анонимността. Разбира се, това ще е винаги. На тези хора. Не бих могла. Да. Не бих могла да изляза с имената на хората. Да те докосне мисълта е първата книга с проза и с разкази. И тук може би виждаме на корицата и една от първите картини, които се раждат. Защото картините не казахме пък от кога са. Ами картините са близо от 35 години, но тези специално не. Тези специално са за книгата. Това е нарисувано специално. Тази книга, която пропуснах да донеса, те са рисувани почти успоредно с писането на разказите, на поезията. Колко разказа включва тази книга? 15. 15 разказа. Аз наистина ще обърна внимание и на по-старите книги, защото ние никога не сме ги представили. Все по тази причина, че като социално ангажиран човек, като човек ангажиран с тази институция, вие много пазихте съкровено тези неща. Разказите действително са посветени на различни герои, на различни места, кътчета, където сте били. Да. Искате ли да прочетем
един от тези, които бяха публикувани в един алманах, да кажем историята му. Той е по-скоро импресия. Това, разказ, което, да, и импресия. Да, те са. Само да кажем жанри. Няколко думи за него. С какво е специфичен той? Докато го търсим. Единствените мостове. С какво е специфичен, може би слушателите и зрителите сами ще усетят. Да, защо това е разказ, импресия. Да, защо това е разказ и защо е точно импресия. Жълт лист паднал на земята, под него мравка врачува. Гората ихти, проклина вятъра, извил си ненадейно. Уловили страстта на листата, падащи с неистова бързина, голите клони махат за последно с Богом. Раздялата е трогателна. Днес, както и утре, мъглата ще е плътна, непроницаема, като сива куприна. Посивялата коса и черните боси крака извикват миналото неканено и като за последна проверка искат да потвърдят видяното и живяното, неосъщественото ще го оставят за бъдещето, за да има бъдеще. Пред нея се отвори бездна, неподготвена бе за това пространство, изникна от нищото, сля се с реалността на материята и проникна в съзнанието на земята. Видя се особено искрена, неподправена и си каза: ще се опитам да я направя още по-съзидателна, да има великолепието на всичко съществуващо до сега във Вселената. Искам да спрем до тук, да, защото трябва да обърнем внимание, да, повече и на най-новата, да, книга. Наистина много красиво слово. На пръв прочит много красиво слово. Едни красиви картини, които внушават така чисто и иносказателно по някакъв начин. Тоест не е социалната история, която очакваме да чуем. Останалите разкази са социални истории. Това е изключение и аз реших. Но явно и тук присъства, да, елемент на, да, някоя реална история. И тук има герои, които участват, да, но по такъв наистина импресионистичен начин поднесени. Да. Да кажем така някои от героите, които присъстват. В нови романи? Не, да докоснеш, да, мисълта. Да докоснеш мисълта, това са разкази по действителни случаи. Мен винаги са ме зареждали реалните хора. Може би тази импресия е така малко по-различна, докато историите, които съм разказала в тези разкази, че са хора, които съм срещала, с които съм разговаряла в отдела за закрила на детето. Има разказ за дете от социален дом, който все пак успява да открие своите родители. И то съвсем случайно. Има разкази, които... истории, които са се случвали в Бургас с хора, които не са били... не са посещавали отдел за закрила на детето. Истории, които те са ми разказвали или близките са разказвали, но всички те са по действителни случаи. Да, и наистина носят силата на живота, да, но и по един изключително интересен начин ние сме представили тази книга. Преди 2 години ли я представихме, не, че не си спомня вече? Тази книга не е представена. Тази книга ние представихме при откриване. Да, при откриване представихме. А да ти допълним мисълта... Но имаше разкази и в преоткриване. Да, в преоткриване имаше има също социална тема. Да. Тази книга щеше да бъде представена, но 3 дена... Точно когато влезе, да, извънредното положение. Влезе извънредното положение за епидемията и всъщност не можахме да я представим. Но надявам се, че в понеделник, сега когато компенсираме, да, понеделник и 2 книги. И веднага да кажем, да, понеделник в колко часа и къде? В понеделник от 18:30 часа в Дома на писателя.
Дома на писателя, едно прекрасно културно пространство, ще бъде представена книгата. И сега отново изненадваща Елена Инджова, като чухме толкова неизвестни факти, госпожо Инджова, около вас, около това, от кога творите, от кога така е тази креативност и тласък към творчеството, да. От съвсем малка всъщност. Да. Аз сега разбирам, че от толкова много години рисувате, после ще видим и картини. И във всеки един момент изненадваща. Изненадваща е и корицата, и заглавието, и всичко, което се случва в тази най-нова книга. След малко ще я покажем по-отблизо. Корицата наистина веднага привлича с една притегателна сила. Заглавието също носи една мистика, но дали книгата е по-мистична, по-различна или пак е толкова свързана с всички социални, реални истории. Освен това е роман. Да. Винаги знаем, че е много по-трудно един автор да посегне вече към роман. Има съвсем други изисквания жанра. И сега ще покажем Лабиринтът на необоздания. Ето го, Лабиринтът на необоздания. Един герой, малко, който не знам защо, свързвам така този мъж на корицата с майстора и Маргарита и с едни такива герои малко фантастични и в същото време много реалистични на Булгаков. Можем ли да правим някакви такива асоциации, госпожо Инджова? Кой е необоздание? Необоздание е всъщност главният герой. На всеки през живота му се налага да мине през един житейски лабиринт. Ние срещаме много предизвикателства, много разочарования по пътя си, особено след съзряването. Това е една възраст, в която ти имаш едни очаквания, но когато поемеш своя път, разбираш, че не е това, което си мечтал и което си очаквал. За някой вярно, че нещата се подреждат още в началото и всичко е прекрасно, но за други попадат в един лабиринт, в който много трудно могат да излязат. Историята, искам да кажа първо, че историята на герой не е моя история. Но убежденията... Тоест не е измислена. Сюжет е измислен, но събитията не са. Събитията са реални. Вътре, в романа, убежденията са мои. Убежденията и ценностите са мои. Героя преминава през един много труден период. Това е периода между 17 и 35 годишна възраст. Период, в който среща наркотиците, среща трафика на хора. Изключително объркан в началото, но много силен характер. Най-важното в живота е да не губиш достоинството си, да си останеш личност и да не се подаваш на провокациите. Това, разбира се, не винаги е толкова лесно. Способността човек да бъде търпелив е много важно. Търпението, аз имам една сентенция, че търпението е най-добрият водач през лабиринта по пътя към успеха. И трябва да ви кажа, че това беше записано и на моя бележник в кабинета ми. Като мото. Като мото и винаги когато, защото това е едно изключително напрежение, 24 часа си на денонощен режим. Да. Това са изключителни... И преди това може да ви звъннат, да ви извикат... Задължително много често. За мигранти, за бежанци, да, за деца, бежанци, които... за деца, които са открити посред нощта в градинки, някъде, изоставени от родителите си, захвърлени в казаните, за съжаление, изоставени в родилните домове. Това беше един изключително тежък период от моя живот и това всъщност мото, което беше записано на стония ми бележник. Всъщност, за търпението. За търпението. Доста често си го поглеждах, защото имаше моменти, в които не се издържаше на това напрежение.
И всъщност казах, че събитията са истински вътре, но историята не е моя. Това са неща от историите на други хора. Тоест истории от живота. Да, от реалния живот. По-трудно ли се пише роман? Ето, нали, винаги се започва, може би, с поезия. Не, че поезията е лесно да. Нещо. Разказите по-кратката форма. Не, че кратката форма е лесно нещо. Но романа, като че ли, наистина те поставя пред по-голямо изпитание. Знаете ли, аз никога не съм дори мечтала, че, ще пиша, че някога ще напиша роман. Това беше някакво вдъхновение. Така, изведнъж ми обля. Започнах да пиша. Дори не очаквах, че това ще бъде роман. В началото го започнах като разказ, но разбрах, че в него мога да разкажа много неща чрез своя герой. Чрез този герой? Да. Чрез как се герой. Казва той? Герой се казва Християн. Да. Има и нещо библейско малко, свързано да, разбира с се, винаги, винаги при мен има и нещо библейско. Да. Герой е, вече ви казах, че е доста свободолюбив и затова е необуздан. Той много обича конете, дивите коне. Аз също много ги обичам. Много често съм ги наблюдавала. Техния полет, тяхната свобода, невъзможността да се докоснеш до тях, тяхната красота. Всъщност, моят герой наистина е много красив. Млад, красив мъж, който... Видяхме го на корицата. Наистина изключително привлекателен мъж. Да. Но това е, може би, само малка част от така, това, което е вложено в героя. Да, да. Като качества, като личностни качества, да. Които са в романа. Така, доста съм се опитала да нарисувам един човек, млад човек, който се бори с действителността и с трудностите в живота, за съжаление. Успява ли? Как се развива живота му? Защото много често, като пак се връщаме към работата в социалните институции, виждаме как нямат шанс такива деца да се измъкнат от живота и той ги смачква. Кога може да се успее? Когато си силен. Когато искаш да си свободен и правиш всичко възможно да си свободен. Не е възможно това напълно. Но моят герой не се слушва много. В никакви съвети, сигурно. В никакви съвети, да. Но разбира се, с напредването на възрастта, с разочарованията, които... С разочарованието, което се среща, той се променя, разбира се. И се уча на търпение, за което вече споменах. Той среща любовта. Любовта винаги може да направи така, че може да ти зазида в лабиринта и ти никога да не можеш да излезеш. Но може да ти изведе. Няма да казвам края, за да бъде интересно на читателите. Да, ще оставим отворено. Но читателите, да, към читателите, на читателите мога да кажа, че историята е много различна и същото време много близка до нашите емоции, до съвременните емоции. Както вече споменах, вътре става въпрос и за наркотици, става въпрос и за трафик на хора. Аз съм била член на Общинската комисия по трафик на хора. Там са се разглеждали доста случаи. Така че, както вече споменах, събитията вътре са истински в романа. Те това обаче е не се развиват в Бургас, а в съвсем друг град. Знаете, че писателите имат правото да пренасят действията, събитията в други области, в други градове, защо не и в други държави. Във времето държави. И пространството. Така, така че живота на този млад мъж не протича само в България. Той така има и своите изяви в чужбина. Така че съм се опитвала да принеса тези събития на различни места.
в България, в едни красиви кътчета в Родопите. Така, опитала съм се да покажа тези, да опиша тези картини, тази красота на България. Има я и България, има я и силата на любовта, кой красив роман или не толкова красив, пълен да. С действителност, с реалност, с живот, къде не присъства голямата любов, но казахме, няма да издаваме. Да. Можем ли всъщност от някъде мъничко да прочетем? Винаги голямата любов променя живота, променя света на един човек, дори на през това време търсете, дори на необоздания, на този, да. На който... Аз ще ви зачета началото. Началото да на романа. Да въведа зрителите. Конете припускаха лудопоморавата. Само малките изоставаха от своите родители, сгушени едно в друго. Тревата, дърветата бяха спокойни, макар да чувстваха уморените тела. Те бяха свикнали с тях, с топлината им, с буйните гриви и звуците, които издаваха при разминаването с отрупаните с плод дървета и храсти. Никога никой не закачаше тези диви същества, идващи от непознати, скрити за хората места. Не можеха да ги опитумят. Отказаха се, когато още при първи опит се появи онзи странник, влачен върху носилка от еден жребец. В далечината виждаха очертанията на същество, чието тяло се полюшваше, обвито със странни цветове, затова го нарекоха вличугото. Разбраха, че човек, когато конят спря и се подаде гъстата черна коса, обрасла върху скалпа на красива глава на млад мъж. Очите му бяха големи, света на тревата, тази мека, зелена светлина. Началото не разбираха и дума от това, което им казваше. Говореше бързо, усмихваше се и поклащаше глава, сякаш да се убеди сам, че е разбран. Да се убеди сам, че е разбран. Да. Наистина, така, по такъв някакъв много лек начин ни въвеждаш във всичко това, за което до сега говорихме, а именно към необикновената същност на този герой, към още в началото с този купнеш силен и страст, да. По свободата с тези диви коне, свободата, която всъщност ще се окаже неговата най-силна двигателна, най-голямата двигателна сила в живота на, да. Този човек. За съжаление, трябва да върви към финал нашия разговор, за това да кажем, да поканим отново хората. Кой ще представи книгата, пак казваме, в понеделник, в колко часа? В понеделник, в 18:30, в Дом на писателя. Само искам да кажа и да благодаря още веднъж на моята прекрасна дъщеря, Комни Енджова, която всъщност е редактор на книгата. И даде онази искрица, от която се нуждае всеки автор, за да повярва в идеята си. Искам да благодаря също и на издателство Libras Corp в лицето на господин Денчо Михов и госпожа Петя Станева. И за тяхната подкрепа. Те да, разбира се, и невероятен професионализъм. Да, точно така. А кои са най-големите критици? Кои и на книгите... преди да. И на новата книга. Първи коректив при мен е сина ми, дъщеря ми, снаха ми и съпруга ми. И това е от години, текстовите. Доколкото разбирам. От години, още да. Още от първите от опити. 35 години, откак съм започнала да пиша, това са първите хора, които зачитат тези текстове. Критични ли са повече или повече доста. Подкрепят? Доста са критични. Критични. И подкрепящи са, но и много критични. Харесаха ли книгата? Да. Ето това е, няма да питам повече. Винаги, аз имам прекрасни деца, които харесват всичко, което прави майка им. Но са и критични, но са и доста критични, за което съм много благодарна. Защото без критика човек би повярвал в себе си прегалено много. Някак си по-лесно и по-ефективно е да приемеш критика от близки хора. Разбира се. Аз приемам всякаква критика. И от близки, и от далечни. Аз съм свикнала с това. Аз съм работила с това. Вие сте живели с това. Живяла съм с това. И накрая завършваме с картините, макар и по-накратко, защото аз ще искам да разбера, ще има ли самостоятелна изложба най-после. Нека видим и картините на Елена Енджова. Имаме само малка част от тях. Наистина са изключителни.
аз ви поздравявам за тези картини, за тяхното необикновено философско послание. Просто аз наистина смея да твърдя, че разбирам от изобразително изкуство, гледала съм много картини през живота си и смея да се доверявам на разбирането си. Вие обаче, че така скромно и по-критично гледате на тях. Много. Кажете за сюжетите. Ами да ви кажа, аз първо съм любител. Нямам тези професионални умения, като професионалните художници, които са завършили академията. Има и много непрофесионални, които също са много известни и успели. Вие споменахте за изложба, но аз не бих могла, нямам смелостта да ги покажа. Мисля, че... Може би все още. Мисля, че все още не съм достатъчно подготвена и сигурна в това. Това са по-скоро абстракции, които показват състоянието ми моментното. Знаете ли, когато съм била изключително напрегната и натоварена след работния ден, съм рисувала понякога по цели нощи. По цели нощи? По цели нощи съм рисувала. Изключителна терапия е това. Да, това е изключителна терапия. И по този начин съм се освобождавала от силните емоции, от гнева. Да, които иначе са непоносими. Да, които иначе са непоносими. То това се случва и с разказите, защото човек, когато пише, той всъщност се освобождава от голяма степен, до голяма степен от информацията, която е поел. То не може да бъде до безкрайност. Надяваме се, че някой ден ще дойде и момента за изложба, както дойде момента и на книгите да излязат на бялия свят, защото всичко това е един период на преоткриване. Човек винаги може да преоткрие себе си. Да. Това всъщност ще направим, като отидем на представянето на новия роман на Елена Инджова, Лабиринтът на необоздания. Много интересно заглавие и много интересен роман. Тези книги ви ги подарявам, заповядайте. Много благодаря, радвам се, че ще обогатя библиотеката си и ще мога да си почета. Заповядайте на представянето на книгата в Дома на писателя в понеделник в 18:30 часа. Винаги изненадващата, винаги необикновена Елена Инджова. Благодаря и на добър час. И аз ви благодаря. Добро утро! В сутрешния блок време и за най-любопитното и интересното от спорта. Разбира се, фокуса е винаги първо към Бургас, Дървей и на Есмерай. Есмерай Бриам е тук с спортните любопитки. Започваме с нещо много изпарзалящо. Джетски в Бургас. Аз дори не знаех, че има такъв спорт. Има, да. Това ще бъде балканския шампионат по джетски за Купа Бургас. Надпреварата ще стартира в зоната на Стария плаж. Димчо Михалев, той отговаря за Купа Акватракс. Той самия каза, че ще участват международни състезатели от Гърция, Румъния. Българите са изключително много. Не може да видим снимки от това какво представлява този спорт. Красив както спорт. Става ясно, да, сте свързан с много адреналин. От името става ясно, че е върху джет, с джетски. Свързано е с скокове, така че ще бъде много интересно. Тези, които искат да видят на Стария плаж, през уикенда ще се проведе този интересен спорт. Между другото е и доста скъпо удоволствие. Да, защото знаем, че когато има техника, винаги и горива и така нататък. Да, трябва става специална техника, трябва да се зарежда. Но постоянно, за да дойдат хора от други страни, това означава, че Бургас е благоприятно място за този спорт и винаги, когато имаме все пак море, трябва да се възползваме от такъв вид надпревари, защото това е един плюс за града. Разбира се, въпреки че спортния уикенд отмина, той беше миналата седмица, но този уикенд също ще бъде наситен със спортни събития, като например
колоездачната обиколка на Бургас, всъщност тя кога ще е? Само да кажем, че това е международна колоездачна обиколка, 68-та обиколка на България. Участват 150 състезатели от 25 отбора, от 18 държави, така че ще бъде доста по-мащабно събитие. Организатори са Българската федерация по колоездене, клуб по колоездене Черноморец, разбира се, с подкрепата на община Бургас. Тя обиколката стартира, вече стартира на 1 юли четвъртък, но първият етап е от София до Пловдив. След това финалният етап е от Сливен до Бургас на 110 км. А в неделя между 16:50 и 17 на улица Александровска до сградата на община Бургас ще бъде награждаването и тази обиколка ще мине и през града, така че някои от улиците ще бъдат затворени, така че това да го има на предвид. Да, ще има реорганизация на движението, но ще има и атракция. Да, значи от квартал Ветрен ще мине колоната около 16:30 и ще продължи, както ви казах, до улица Александровска на общината и половин час след това ще наградят пък победителите, така че наистина е много интересно и, да, и тази обиколка. В Бургас много обичат велосипедите, колоезденето е популярно, разбира се, не на спортно ниво, но ето, наблюдавайки професионалистите, предполагам, ще има голям интерес. И още колоездене, да продължим темата, само че вече с поглед към Франция, там родината на Тур дьо Франс. Да, сега ще продължим с един неприятен инцидент. Ние ще видим сега снимките. Не можахме да стеглим клипа, но ще видим снимката. Ето, това е тази жена, която толкова непредпазливо излиза с надпис пред колоездачите, при което се образува масова катастрофа. Т.е. един от колоездачите се блъсна, оттам той повлече други и всички паднаха, почти всички паднаха на земята. Обаче тя вече е идентифицирана, тази жена, и арестувана, която е отговорна за масовата катастрофа. Жената е обвинена в умишлено нарушение на безопасността на обществено място. Буквално е рискувала живота им. Те се движат с много голяма скорост. Да, според доклада тя е французойка. Обвинена е в, пак казвам, в масова катастрофа. Като германския колоездач Тони Мартин се сблъсква с картонения плакат на висока скорост и оттам вече той повлича и останалите колоездачи. И смятам, че наистина на такива мероприятия по такъв нагъл начин да предизвикаш, не знам дали трябва нещо психически да не си добре или просто да ти е платено за това нещо. Не видях дали е блондинка. Не видях, но със сигурност няма мозък в главата. Не успях от тук да видя и лозунга, който там какъв, какво толкова искала да каже на света тази жена, че е направила тази велика глупост. Така или иначе, дано си плати за това. Да, със сигурност ще си последствията, да, ще да, си ги поеме. Да, поне някаква жестока глоба със сигурност ще има, да не е и затвор. Не, със сигурност ще бъде арестувана, защото предизвиква масова катастрофа. Да, да, тя това вече е арестувана. Така че да се избягват подобни прояви и търсене на внимание, на ефтино внимание, което в крайна сметка струва много-много скъпо. Не знам какво ще му струва на Григор Димитров загубата. Ти ще ни разкажеш сега. Той почна с една победа, но за кратко. Аз имам чувството, че при него вече започва да става някаква тенденция. Ако случайно успее да се класира за първи кръг, нали, да преодолее, нали, втори, на третия обикновено или се контузва, или нещо се случва. Но сега отпадна от Александър Бублик на Уимбълдън. Григор Димитров до сега не беше винаги отпада на първи кръг, но сега този път успя все пак да се класира за втори, но отпадна на втория в Уимбълдън. Какво да кажа за него? Не знам дали вече може да достигне до това, до заветното трето място, по едно време беше в ранглистата. Смятам, че вече това не може да му се случи или някакво чудо трябва да стане. След първия кръг той сам се похвали, че се чувства физически много добре,
че е в отлична форма, но явно силите и възможностите му стигат до толкова. Да, наистина Александър Бублик не можа да реагира по никакъв начин Григор на неговите удари, не спасяваме топки. Но подробности в новините. Подробности в спортните ни емисии и новини. Станаха ясни вече и олимпийските и параолимпийските ни състезатели за Олимпиадата в Токио. Да, точно така. Стивка Костадинова и обяви кой ще бъде знаменосеца. Това е Мария Гроздева. Знаем, че тя е една от най-титулованите ни и за седма Олимпиада ще участва. Да. В Рио Ивет Лалова беше знаменосец. Сега се падна честа на Мария Гроздева. По-интересното обаче е, че Стивка Костадинова каза, че този път се пожелава да чуят българския химн. Аз искам да кажа на Стивка Костадинова, че миналата година в Рио параолимпийците чуха българския химн. Нали? Съжалявам, че при олимпийците това не се случи, но пък за сметка на това ние, деца казва, отсрамихме България. България. И да, химна се чу в... Заради... Трябва ли да го отбележи да, това? Да, точно така, поради тази причина го казвам, защото Рожди завоива титла на Гюле, така че това се беше неговия медал и ние чухме химна на България. И българския медал. Да, и българския медал. Затова, нали, нека когато се изказваме малко да внимаваме, защото да, български на параолимпиадата се чу, на олимпийските игри най-вероятно не успяхме, но нали, имахме други медали, сребро и бронз, но това е истината. Но все пак да кажем състава. 42 спортиста ще участват от 14 спорта. На бадминтон ще имаме 3 участници, както на сингъл, така и на двойки. На бокс ще бъдат 3, на борбата ще бъдат 7, вдигане на тежести 2, в гимнастиката 1, в джудото 3, кану каяк 1, карате 1, в леката атлетика 5, в плуването също са 5. В спортната стрелба 2 и по-интересното, в тенис на маса ще имаме и художествената гимнастика 7, е ясно. На мен ми стана по-интересно, че и в трап и скит ще имаме 1 участник и ми стана много интересно какъв е този спорт. И аз гледам упокорено. Защото е олимпийски, да. Трап представлява стрелба и една от 3 основни дисциплини на състезанията по глинени панички. Това е стрелба по глинени панички? Точно така, това е дисциплина вече в олимпийски спорте. Другите дисциплини са скит и спортни панички. Няколко думи е разликата. Целите се изстрелват от една къщичка или специализирана машина, които са далеч от стрелеца и той всъщност трябва да се изстрелват тези мишени. А пък в скита паничките се изстрелват от 2 къщички, т.е. едновременно. И малко по-сложно така да ги отделиш. Да, защото пък траекториите се пресичат при скита и трябва да се пред стрелеца и той трябва да ги оцели. Доста интересно ми се стори това. Интересно е. Да, Селина Ли се казва участничката ни, която ще участва на този трап. Да. Така че доста интересно да видим интересно какво е, ще се случи. Интересно е, че имаме и състезател в тази да, дисциплина. Да, и се е класирал, така че... Въпреки, че неизвестна. Да. И се е класирал за Олимпиада, да ѝ пожелаем успех, да се прочуе и спорта. Да разберем какъв е. На британска измишльотина ми прилича, но това е. Свързано е, може би, с лова. С лова, точно така да. Е свързано с лова, така че явно... Традиционен някакъв спорт. И завършваме с забавното клипче, което тази сутрин си избрала да е посветено на тениса на маса. Един много атрактивен спорт също. Да, интересен, сега ще... достъпен за всички. Достъпен, да, и е много приятен. Развива изключително много качества. Нали, видимо, като гледаш просто едно топче, но наистина трябва да притежаваш много мисъл, да, за да може да много прецениш качество. Къде точно трябва да пратиш топката, по какъв начин, с какъв удар и така нататък. Избрах това, за да видим какви професионалисти има и като една препратка, понеже нашия спортен клуб Джавелин, отиваме във Варна на държавното първенство. По тенис на маса. По тенис на маса, да. Така че вече съм на такава вълна. Да. И затова петъчно избрах и на зрителите да видят майсторите какво правят. Да видим. Come on.
even harder than it has to. Включително видяхме и перпетум мобиле накрая, как задвижва с един удар останалите компоненти в конструкцията, която е създал. Невероятен, наистина невероятни са човешките възможности. Там пишеше в надписите, които течаха, колко пъти на ден трябва да правиш това, за да постигнеш тези резултати. Отговора, нали, сами може да си представим. Да, колко пишеше, много тренировки. Меси на тениса. А, да, че меси на тениса на маса, на пинг-понга. Невероятен наистина. Много зареждащо клипче, но се надявам, че вас няма да ви карат клуб Джавелин да правите такива неща. Не, достатъчно е просто да си изиграем нормално мачовете. Да. Класическия тенис на маса. И да видим и на какво ниво сме. Да, първо състезание по тенис на маса, освен, нали, официалното задържано първенство, международно вече видяхме горе-долу какво се случва, но то беше приятелски мачове, така че сега ще видим. Сега ще бъде първо сериозно състезание. Пожелаваме ви успех, стискаме палци, като дойдеш в понеделник. Понеделник точно си тук, така, нали? Да. Ще ни разкажеш, ще видим и снимки. Сега останете с програмата на канал 0. Наслаждавайте се на времето. Във времето, когато не вали, да си пожелаем по-малко проблеми с времето и прекрасни почивни дни от нас. Довиждане до понеделник в 8. Магнолията вече разцъфна.